разгледаме киното. Нека да влезнем. Чакайте малко, че не знам как се влиза. То също е ново, но да. Ето, готово. И филма да го издам. Да, което ще бъде много интересно. Ето го филма 8 дни в полицията. 8 дни в полицията и 99 нощи в гората. Тук има новия филм Tom Struxer Come. И тук е шефа. Хареса ли ви новия мол? Ударете палец за това. Нека да ходим при Еки. Орел. Тук са шоколадчета, бисквити и хот-дог. Да. А та е хубавата чистачка. Ето, вижте. Да, става и за лабуджините. Да. Да. Сега Натали представи новата метла. Да. През мола. Да. Да. Ето, вижте, много е удобна и много яка. Да, Натали. Сега, нека да разгледаме двореца на небесата. Но, от тук започваме. Ето вижте колко много хора. Много се чуват. И... Да. Ето един. Това е джикитаец. Ама. И сега, ето го райския кът на Линда. А тук има една хубава топка, която също е от новия вид на Линда. Ето, може да видите цялата. Добре де. Аз съм Катя Иванова. Знам. И това ще се казваше така, но няма никакъв проблем. Просто аз съм певицата. Също да покажем и хотела. Той е известен. Да. Сега ще си направим някаква къща, ако можем. И да попитаме дали можем да е те.